Световната седмица на кърменето е глобална инициатива за подпомагане на майките и техните бебета по време на кърмаческия период. В някои краища на света кърменето е феномен, който има отношение към съхраняване на човешкия живот по време на климатични промени, неблагоприятни фактори на средата като крайна бедност, липса на храна и военни конфликти. В развитите страни тази инициатива промотира кърменето като възможност за качествено изхранване на бебето, колкото дълго и където се налага. Набляга се на създаването на силна връзка между майката и детето и не на последно място на намаляването на вредните емисии, получени при производството на заместители на кърмата. Откъде проистича необходимостта да се събират майки, настоящи майки и бъдещи майки и да коментират нещо толкова естествено, колкото е кърменето? Да, аз си мисля, че това е прекъснатата връзка в родовете, тъй като няма информация още в семейството. Майката не е виждала наскоро кърмеща сестра или кърмеща майка, нейна майка. И всъщност, тъй като е прекъсната тази връзка, има нужда от попълване на тази информация. Защото кърменето при човешкото същество е умение, не е само инстинкт. Все повече жени по света биха искали да кърмят бебетата си по-дълго време, отколкото всъщност имат възможност. Според препоръките на Световната здравна организация за детето и за майката е добре кърменето да продължи 24 месеца, като през първите 6 месеца не се въвежда друг тип храна. Страните от Западна Европа и Австралия зачестяват практиките на воденето на бебета на работа, за да се осигури възможност за по-продължително кърмене, въпреки законовите ограничения, наложени от кратките срокове на майчинство. България в това отношение чисто законово седи много добре и майката има много повече права, много повече свобода, с дори правото на кърмене 2 часа отпуска по време на ден, да ползва 2 часа от отпуска. Не е платена, а това и се полага по закон до първата година и след първата година 1 час по време на работното време. У нас седмицата на кърменето се утвърждава през последните 10 години като подкрепяща инициатива за бъдещите майки, настоящите кърмачки и техните семейства. Все повече се говори и за значението на подкрепящата роля на бащите за продължителността на процеса на кърменето.